Това са малките питки, които направих. Тестото го направих от една чаша натрошено сирене, една чаша кисело мляко, в която имаше лъжичка малка сода, 2 чаши и половина, дори почти 3 чаши брашно трябват, половин чашка олио. А начинът на приготвяне: в една голяма купа разбъркваме натрошеното сирене, киселото мляко със содата, брашното и когато сложим брашното, слагаме съвсем малко настъргана мая също. Освен содата, бикарбоната в киселото мляко, в брашното сложих и малко мая. Оставих тестото да почива около 10 на минути, като много е важно преди това, преди да сложите киселото мляко, поне половин час, 30 на минути да е било навън от хладилника, за да не е студено. Да може леко да се понадигне хубаво тестото. След като изчакате 10 на минути от приправянето на сместа, тогава добавяме олиото и хубаво умесваме тестото да стане твърдичко. След това подреждам на малки питчици в тавата върху хартия за печене. За мен така е по-лесно. Но разбира се, може да стане и върху намаслена тава с брашънце отгоре. Една до друга. Сега съм ги поразбъркала малко тези питчици. Но ги бях подредила в така един по-хубав ред. И след като ги подредих, по средата правя една мъничка дупка с пръстчето и поставих съвсем миниатюрно парченце масълце, много малко масълце. Бях затоплила в урната и ги сложих да се пекат. Опекоха се доста добре. Ето, можем да видим сега и от двете страни какъв е цвета. Всъщност не знам дали се вижда много добре, но ето. Така и е много вкусно. Аз вече си хапнах 2. Ето. Просто е перфект. I like this. J'adore. J'aime. Супер. Така, малки питки.